Тук съм срязал един двигател да се види как работят двигателите. В случая това е четиритактов бензинов двигател. Четири такта са нужни за един цикъл. А един такт е това разходката на моталото отгоре до долу или отдолу до горе един такт. И първият такт се нарича за смукване. Моталото тръгва надолу. В момента, в който тръгне надолу, тук този клапан се отваря и моталото през карбуратора засмуква горивна смес от бензин и въздух. Като стигне най-долу, клапана веднага се затваря, цилиндъра се херметизира, буталото се издига нагоре и изгъстява, компресира сместа. Като стигне най-горе, свещта подава искра и възпламенява горивната смес, която избухва и избутва буталото надолу. Това е такта работа. Като стигне най-долу, тук този клапан веднага се отваря, изпускателен се нарича, буталото се издига нагоре и издухва през аушпуха изгорелите газове. И така отново засмукване, компресия, работа, издухване и много-много пъти и колата на вози. Тук разказвам за други видове двигатели. Има парната машина, нали, първия двигател, двутактови двигатели има за моторетките. Това е ванкелов двигател, много интересен. Мазда правяха леки коли с ванкелови двигатели. Има и, да разбира се, и двигатели с външно горене, като има с вътрешно, има и с външно. Стирлинг енджин. А това как се е развил автомобила през годините.